Халелуя! Нека да се изправим и да видим Божието Слово тази вечер какво ще ни каже. Добър вечер ви казвам в името на Исус, на тези, които сте тук и на тези, които ще ме гледате след това. Бъдете благословени, аз ще споделя част от Божието Слово, където казва в 1 Коринтияни 15 глава 58 стих. Затова, възлюбени мои братя, бъдете твърди, непоколебими и преизобилвайте винаги в Господното дело, понеже знаете, че в Господа трудът ви не е празен. Можете да сядате. Халелуя! Днес Божието Слово говори нещо много важно и специално за нас. Като казва, затова, възлюбени мои братя, бъдете твърди. Как днес в това последно време човек може да бъде твърд? Какво означава думата твърдост? Думата твърдост сама по себе си е корав, нещо, което да не се огъва лесно и нещо, което да бъде такова вид направено, да не може да бъде пречупен. Дори и да бъде пречупен, Словото на Господа Исуса Христа казва следното, че той смазаната стика няма да пречупи и замъждял фитил няма да угаси. Че дори да си пречупен от проблемите, дори да имаш неприятности в живота си, дори да имаш трудности в живота си, ти винаги ще бъдеш под ръката на Всемогъщия, защото псалмопевеца Давид казва много точно и ясно. Който живее под покрива на Всевишния, той ще пребъдва под сянката на Всемогъщия. И ще казвам на Господа, той е пребежище мое, крепост мой, Бог мой, на когото уповавам. Днес църквата на Бог трябва да бъде твърда за това, че уповава на Господ. И затова Божието Слово категорично казва, възлюбени мои братя, бъдете твърди. Твърди в какво? Твърди в нашата вяра. Защото днес ние трябва да разпознаваме вярата, в която се намираме, защото има хора, които не могат да разберат дали са във вярата или не. Божието Слово казва, затова нека човек да изпитва себе си. И така да яде от хляба и да пие от чашата. Сега ще говоря от името на Християнски център Спасение Чирпан, но ще кажа това слово или това мое послание. Знам, че ще достига до много хора. Знам, че много хора могат и да ме критикуват, да пишат коментари под поста ми или под видеото, под проповедта ми, но аз ще трябва да го кажа, да бъда свободен от това. За съжаление, когато говорим за твърдост, църквата на Христос в това последно време е много лабава. Лабава в вяра. Защо Бог не може да работи в живота ни? Защо Бог не може да извършва волята си чрез нас? Защото църквата на Бог върви с главата надолу. И знаете ли откъде тръгва това? Това нещо тръгва лично от пастира. Ако пастира е с главата надолу, и църквата ще бъде такава. Какъвто е пастирът, такива ще бъдат и служителите на църквата. И днес църквата на Бог за това не може да върши чудеса и знамения. Не може да действа чрез Святият Божи Дух. Ние на миналото богослужение говорихме за това, че когато ние сме твърди, непоколебими, непоклатими пред Христос, ние трябва да излезнем пред Голият или срещу Голият с Божието Слово. Ние вярваме, че ние трябва да бъдем твърди в какво? В вярата. Ние трябва да бъдем твърди в вяра.
И затова, когато казва, затова нека човек да изпитва себе си и така да яде от хляба и да пие от чашата, т.е. как днес човек може да изпитва себе си? Божието Слово казва, че ние сме ученици на Исус, нали? И че днес всеки един от нас може да направи изпит самостоятелно на себе си. Какво означава думата изпит? Знаем, че от нашата църква имаше хора, които бяха на изпити, на матури. Някои бяха колебими, такива колебаещи се, ма дали ще взема матурата или не. Но когато всичко е достоверено или оставено в ръцете на Святия Божи Дух, всичко се случва на време. Всичко се сбъдва и абсолютно всичко се получава само единствено тогава, когато ти си предоставил твоите матури, ти си предоставил твоето, ти си предоставил твоите контролни работи, ти си предоставил твоите изпити в ръцете на Святия Божи Дух. Взимаш ги, взимаш и тръгваш. И Божието Слово казва, бъдете твърди във вярата. Обаче човек не може да бъде твърд във вярата, ако не е слушал внимателно Божието Слово. Защото ние знаем, че вярата идва от къде? От слушането. А слушането идва от Божието Слово. И днес ние не можем да бъдем твърди, ако не сме слушали правилно Божието Слово, или идвали сме на църква, а всъщност главите ни са витаили някъде другаде. Казвам, бъдете твърди. След това непоколебими. Непоколебими. Думата непоколебим означава без да се колебаеш, тръгваш и действаш. Без да се задаваш въпрос, ама дали ще се случи или не. Дали Господ Бог ще ти помогне или не. Дали ще те чуе или не. Дали ще извършва волята си чрез теб или не, ти трябва да не се колебаеш, да не се задаваш такива видове въпроси, а просто да дадеш шанс на Святия Дух да работи в живота ти. Бъди твърд, непоколебим, без да се колебаеш. Ич душен меде, без да си помислиш. Защото ние, когато виждаме новозаветните писания, ние виждаме, че когато Исус избираше своите 12 ученика, имаше хора, които бяха рибари, имаше хора, които бяха митари, граничари, такива, които стояха на вратата и събираха данъци. Кой беше един от тях? Знаете ли кой е? Матей. Той беше бирник. Той събираше входни данъци и такси. Той стоеше там. Обаче, когато един ден Исус мина оттам и го погледна и каза, следвай ме, той за миг не се колеба да остави масата с парите, стана от масата и тръгна. Имаше един рибар на име Петър или Симон. Цяла вечер отидоха да ловят риба, не можаха. Исус се качи в ладията й, Симон, Яков и Петър. Не, Симон, Яков и Йоан. Бяха заедно. И когато дойде моментът Исус да се качи в лодката й, Исус им каза къде да хвърлят мрежите, не мрежата. Вижте, когато говори за твърдост, да бъдем твърди и непоколебими, на нас като хора, които вярваме в Божието Слово, не ни се дава мрежа, не ни се дава една въдица. Дава ни са мрежи и въдици. Кажи мрежи, мрежи, не чувам, мрежи и въдици. Амин. Знаете ли какво означава това? Че когато Бог ти дава мрежи, Той ти дава ти да ловиш много риба. Много.
И когато дойде момента да ловят рибата или рибите, Симон се обърна към Исус и разпозна, че той е Месията. И каза, аз не съм достоен ти да бъдеш или аз да бъда до теб. Той каза, Симоне, не се притеснявай. От сега нататък ти ще бъдеш ловец на човеци. Ще ви направя да бъдете ловци на хора. Петър остави ли своя риболов? Остави своите въдици, остави своите мрежи, остави своите лодки и тръгна след Исус. Това означава ти да си непоколебим. Когато Исус ти каже тръгвай, ти трябва да не мислиш, а директно да тръгнеш. Защото така беше и с живота на Авраам от Стария Завет. Когато Бог каза на Авраам, че той трябва да излезе от домът на своя баща и да отиде на място, където Бог щеше да му даде, той всъщност не знаеше къде го праща Бог. Не знаеше мястото, не знаеше местонахождението на мястото. Но всъщност той се съгласи, като се покори на това, което му беше казано. Той тръгна и знаете ли Бог какво му каза? Поради това, че той беше твърд в думата си. Бог му каза следното. Понеже те ме послуша, сега аз ти казвам, че ще те направя отец на много народи. Каза на него Аврааме, погледни звездите. Горе. Авраам погледна. Господ му каза, можеш да ги изброиш? Той каза, не. Толкова безброй ще направи твоето потомство, Авраам. Заведе го до морето, до брега на морето и каза, вземи в ръката си пясък, Авраам. Той взе пясъка и каза, можеш да преброиш пясъците в ръката си. Той каза, не, Господи, толкова ще бъде твоето потомство, Авраам. И днес ние трябва да знаем, че твърдостта и непоколебимостта могат да накарат човека да бъде баща на онези, които ще следват онова, което ще бъдат предадени на тези хора чрез Словото, което са приели. Защото ние приемаме вяра, кажи приемаме вяра и предаваме вяра. Амин. Ти идваш на църква защо? За да приемаш вяра. Вярата идва от какво? От слушане. От слушане, не от чуване. От слушане. И Божието Слово казва, бъди непоколебим и вижте, и преизобилствайте винаги в Господното дело. Думата преизобилствайте означава имайте двойно в себе си. От работата, която ще направите. Тоест, ако днес Бог ви е възложил работа в църквата и ако тази работа е една работа, която вие трябва да направите, винаги си търсете втора работа за Господа, която вие самостоятелно да я вършите и да радвате сърцето на Бога в служението. Изобилствайте в Господното дело. Изобилствайте в споделянето на Божието Слово. Изобилствайте в споделянето на вашето лично свидетелство. Изобилствайте в онова, което Бог е направил като чудо в живота ви. Защо? Знаете ли защо, кога Сатана не може да ви пипне и не може да ви докосне? Знаете ли кога? Когато вие споделяте вашето лично свидетелство. Когато вие споделяте вашето лично свидетелство. И днес църквата на Бог трябва да знае, че той трябва да бъде твърд, без да се замисли да тръгне и трябва винаги да преизобилства
в Господното дело. Винаги да си търси втори вариант, как да го кажа, втори алтернатив като работа, за да може да работи в делото на Господа или в нивата на Господа. И казва следното. Понеже знаете, че в Господа трудът ви не е празен. И че Той възнаграждава онези, които си търсят допълнителна работа в духа, да извършат волята Му, да извършват онова, което Той иска да направят, да проповядват Божието Слово. Сега ще говоря на многознайковците, пасторите. От доста дълго време вие казвате, че Христос идва. Аз само ще ви задам един единствен въпрос. От толкова години чуваме Христос идва, нали? Пастори, които проповядвате това благовестие, кажете ми защо не идва Христос? Евангелие ми е. Защо не идва? Знаете ли защо? Защото за да искаме да дойде Христос, и ако трябва да дойде Христос, ние трябва да бъдем причината за Неговото идване. Ние. Защо не идва Исус? Знаете ли? Искате ли да знаете? Айде лицемерските пасторчета, сега ме слушайте внимателно, защо не идва Христос. Защото ние проповядваме Божието Слово на хората, обичайте вашите врагове, помагайте на бедния, давайте това и онова на хората, а всъщност ние си пъхаме нашите парички в джобчето, налагаме на Божиите хора да правят това или това, а пастора всъщност не си помръдва и ръката. И Псалом 50, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 категорично казва, че когато виждаме крадци, ние тичаме заедно с тях и в делата на прелюбодейците участваме. Сядаме да говорим против сина на нашите майки. Говориме зад гърба на нашите църковни братя и сестри. Клеветиме ги. Биеме се в гърдите, че сме ние. Биеме се в гърдите, че ние сме шефовете, ние коли, ние беси. Църквата на Бог е едва ли не моето работно място. Абе, знаете ли какво бе, хора? Тази летва, зад която аз съм минал, няма да ме спаси. Тази летва ще дойде един ден, ще ни удари по устата. Защото ние говорим, а всъщност не го живеем и не го изпълняваме. И затова църквата на Бог не може да бъде твърда. Тя е поколебима църква. Тя се колебае. Мисли, аз ще искам за нужда на този брат. Аз ще искам за нужда на оная сестра. Ама дали ще се случи чудото? Църквата на Бог не може да бъде сигурна в това. Защо? Защото Божието Слово казва следното. В Псалом 50:16. А на нечестивия Бог казва: какво правиш ти да разгласяваш моите заповеди с устата си и прокламираш моите думи, а след това говориш ги, пък хвърляш зад себе си моите думи? И днес нашия труд не може да бъде възнаграден от Господа, ако ние не сме твърди в Господа, ние не сме твърди в вярата, ние се колебаем дали да тръгнем. Ако Христос ни изпрати някъде, ние да стоим на едно и същото място, за пасторите и от Черпан се отнася това. Ако днес Господ ни е изпратил в Пловдив да идем да прокламираме, а аз се опитвам да изпратя някой друг вместо мене, имаше един пророк в Божието Слово, когато беше повикан от Бог. Той каза: ето ме, изпрати мене. Днес църквата на Бог, за да покаже твърдостта си пред Бога,
твърдостта на вярата, която е получил в църквата, дали е готова да каже на Бога: ето ме, Господи, изпрати мене. Не пусни този човек, пусни мене. Аз искам да ида, аз искам да помогна, аз искам да подам ръка. Не този човек само да получи, но и аз искам. Аз ще искам да прочита това послание, за да стигне до 8050 души, които ме следват, до 5000, които са ми сприятелени, защото аз вярвам, че все ще стигне посланието до някой човек и все ще промени някой сърце и живот. Вярвате ли в това? Чуйте внимателно. Днес църквата на Бог много пастори знаят, че Бог има телефонен номер. И казват: Господ има телефонен номер. Има ли телефонен номер, Ганки? Какъв е номера? Аз ще ви кажа. Не. За днескашните вярващи, за съжаление, много пастори, номера на Бог е номера на китайката. Номера на китайката. Да дойдат на църква: о, Господи, аз много те обичам, аз изпълнявам Твоите повеления и намерения и помисли, а всъщност аз мразя този човек. Аз те обичам, Господи, а когато те види на пътя, дори и слава на Бога не може да ти каже. Не може да те прегърне, не може да те поздрави. Все едно само в църквата се познават, а извън църквата все едно ги няма. Не се познават. Шериф е улеми и саннар. Кили се де кардаш къс кардаш, кили се ден чикталар, ма не мараба не селям, все едно танишма. Рабин се ги би бобо. Бонама би зе раби ми уреттри. На това ли ни учи Господ? Извинете ме за това, че говоря на турски. Защото аз не съм пастор само на цигани, не съм пастор на турци, но съм пастори на българи, пастори на хора от различна етност. Защо съм такъв пастор? Защото Бог ни разделя хората. Бог обича циганина, Бог обича българина, Бог обича турчина еднакво. Той не прави разлика между хората. Били да чок севци, сели да севци. Мен да обича повече, а те по-малко. Не. Както заради мен отиде на кръста, така и заради вас отиде на кръста, заради всеки един от вас. И вие трябва да сте много щастливи, много благодарни на това нещо. Защо? Защото Божието Слово казва вече: няма юдеи, няма грък, няма мъжки пол, няма женски пол. Всички от един дух се напоихме и всички бяхме спасени от един и същ Бог. И Божието Слово казва: пасторите използват една тактична хитрост. Ще кажат сега, защо говоря аз за пасторите, при положение, че аз съм пастор. Аз не се срамувам да говоря за моя човек. И не се крия. Саафето и улеме. Нито се крия. Аз това, което правя, се го правя на открито. Това, което казвам, се го казвам директно. Ако иска да се пръсне, ако иска да ми се сърди, а пък и обичам и аз да бъда изобличаван. Защото съм човек и аз мога да греша. И приемам изобличение и насърчение от страната на хората, на братята и сестрите ми. Кой ще ме поправи? Исус няма да слезе от небес да ме поправи. Исус ще ми говори чрез вас. И сега се земне коншую. И gelecek senden bana konuşacak. Söyleyecek bana şerifeyin ağzına Musa kardeş dünyaya girme. Düzeltir azıcık kendini. Чрез устата на сестрите ми, на братята ми. Нали така? И днес пасторите казват, използват тактичността. Каква тактичност? Бог има номер. Телефонен номер.
Разбрахте ли какъв е номера? Номера на китайката. Какъв е номера на китайката? Нека да го чуем сега от Словото. Псалом 50 глава, 15 стих. От тук започва номера на китайката на всеки един тактичен крадец, мошенник, измамник, пастор. 50-15. И призови ме в ден на напаст, и аз ще те избавя, и ти ще ме прославиш. И спирам до тук. На турски да го кажа. Да, че опастер bu ayeti sadece okuyor. Biz çekeriz. Sıkıntı gününde beni çağır, ben sana yardım edeceğim, sen benim adımı yürüyeceksin. Интересно. Обаче 16 стих казва следното. Но на нечестивия Бог казва. Кой казва? Кой? Бог казва. Кажете, кой казва? Кой казва? Кой говори? Господ говори, не говоря аз. Не говориш ти, не говори някой друг човек. На кого казва на Бог? На кого говори? На нечестивия. Значи пастора не стига, че е пастор, ама отгоре на това е нечестив пастор. Нечестив означава буклук, омърсен, мърсен. Нечестив означава мърсен. Но на нечестивия Бог казва. Какво казва? Какво правиш ти да разгласяваш моите наредби и разказваш завета ми с устата си, тъй като сам ти мразиш пулка и хвърляш зад себе си моите думи. Сегашните пастори проповядват. О, Бог не иска така. Господ Бог не иска да живеем в едно, да живеем в любов, да дадем десятъци. Дайте пари, дайте пари, дайте пари. Църквата на Бога го виждат като банкоматна карта, гледат го като дойни крави. Дайте пари, дайте пари, дайте пари, дайте десятъци. Ама който ни дава няма да бъде благословен. Вижте, аз не съм човек, който съм част от просперитетното проповядване. Аз не проповядвам просперитетно благословение. Аз никога не съм ви проповядвал по този начин, че ако вие не давате десятъци, няма да получавате. Никога не съм проповядвал за пари в църквата и никога не съм задължавал някой от вас да дава пари на църквата. Правилно ли? Не чувам. Защото в Стария завет даването беше задължително. Ама в Новия завет Божието Слово казва: дайте на Бога драговолно, не по принуда. Ако имаш възможност, ще даваш на Бога. Ако нямаш, Бог не иска нищо от тебе, освен сърцето ти. А днес ще те пастори, за да карат AMG, AMG ли, LM ли, LMG ли, да карат Мерцедеси, да карат MLG ли, да карат BMW-та, да карат джипове, да карат хубави коли, накарват църквата на Бог да им дават десятъци и те чрез църквата на Бог да се възползват. Затова църквата на Бог не може да бъде твърда. Затова Бог не може да работи с такава църква. Затова Божието благословение не може да дойде върху тях. По този начин. И Божието Слово казва: разказваме завета на Бога с нашата уста, обаче когато дойде момент на нашето изобличение, някой да дойде да ни изобличава, какво се случва? Знаете ли? Примерно някой от вас, от някой от служението идва да ми изобличава, да ми казва дума. И аз знаете ли какво правя? О, братко или сестро, кой си ти да ме съдиш?
Оправи своя живот. Сен кенди хаята ма баре белим хаята ма ба. И веднага използва, знаете ли коя тактика? Ерди кою баджанда на слъжа. Това е тактика на дявола. Всяка овца поединично ще бъде закачен на ченгела. Ама да ви кажа нещо, за съжаление Бог няма да закачи своите агънца в ченгел. В ченгел качва Сатана. Бог не качва в ченгел. Разбирате ли го? Бог казва, той остави 99-те и се върне за една изгубена овца, не да я закачи на ченгела, а да я вдигне на високо, да я вземе в обятията си и да я носи. Знаете ли какво казва? Настъпва радост, когато той намира една единствената. Той не се радва за тези 99, които е оставил, но се радва за една единствена овца, която е била изгубена и е била намерена. Намира я не за да я качи на ченгел. Не с тактичността на много такива фалшиви пастори, за съжаление, действа по този начин. Семба на Сулеме, кендребак, гледай себе си, гледай живота си, оправи себе си първо, тогава ела да ми кажеш на мене. Това са думи, които днес много често пасторите използват за хора, които са изпратени от Святия Дух да ги изобличават. И какво прави? Какво казва Словото? Но на нечестивия Бог казва, освен че са пастори, Бог ги вижда като омърсени, нечестиви. Защо? Защото те говорят Божиите думи, а самите те не го изпълняват. Хвърлят зад себе си Божиите думи и се опитват да прокарат номера на китайката пред Бог. Аз идвам на църква, аз проповядвам Божието Слово, аз говоря Божиите думи, а всъщност ги живея и казва, Бог говори на нечестивия. Какво говори? Какво правиш ти? Говориш моите наредби и разказва завета ми своята уста, тъй като сам ти мразиш пулка, и чуйте, и хвърляш за себе си моите думи, 18 стих. Ако видиш крадец, тичаш с него и с прелюбодейците участваш. Днес църквата на Бог не може да държи сметка на пастора колко десятък е дал пастора и дали въобще е дал десятък. Защо? Защото пастора е като един вид фараон, който се опитва да контролира живота на хората. Той може да каже на хората да дават, обаче църквата не може да търси сметка от пастора колко е дал пастора. Отворете квитанционните книги. Отворете документите да видим дали той е пастир, дали някога е дал дарение, дали е дал десятък. Казва на хората да дават, дали той самия е дал. Дали дава, дали помага, дали подкрепя, дали говори това, което живее, дали живее това, което говори. И Божието Слово казва следното. Ако видиш крадец, тичаш с него и с прелюбодейците участваш. Думата прелюбодейци не означава само да стоиш до курви, които продават телата си за хартия пари. Думата прелюбодейци не означава само да стоиш до хора, които ходят върху мъжете си и жените си. Но думата прелюбодейци също означава ти да стоиш до хора, които в църквата се съединяват с Бога, а извън църквата изневеряват на Бога с Сатана. А на ли сте? Айде още веднъж да го кажа. Казва, когато видиш крадец, тичаш с него. Така ли го казва? Хайде да го видим
искам да ви покажа една друга вид картина, да ви свържа малко с този цитат. И вижте какво казва Евангелие на Йоан 10 глава 10 стих. Крадецът влиза само да открадне, да заколи и да погуби. Аз дойдох, за да имат живот и да го имат изобилно. И Исус го говори това. Не го говори някой човек. Крадецът защо идва? За да открадне, нали? Да заколи. Какво може да бъде заколено? Кое е това животно, което може да бъде заколено? Овца, коза, нали? Теле. Точно. Те могат да бъдат заколени. Но най-често заколените животни са овцете. Най-често заколените. И Божието Слово казва, крадецът влиза, не казва идва. Има голяма разлика. Крадецът влиза само за да открадне, да заколи и да погуби. Йокец. Хайде да видим сега какво казва тук. Ако видиш крадец, тичаш с него. Кой е той крадец? Кой е крадеца? Така... Крадецът е Сатана. И днес ние не трябва да забравим, че когато говорим за твърдост, ние трябва да бъдем твърди в Слово, твърди, получавани в Божието Слово, получавани в Божието Слово и утвърдени в това Слово. Получавани и утвърдени. И как може човек да разпознае крадеца? В Матея 4 глава Исус, знаете ли как победи този крадец? Чрез Словото. И казва следното: ако видиш крадец, тича с него и с прелюбодейство участваш. Пак да ви повторя за думата прелюбодейци. Думата прелюбодейци не означава проституиращи жени, които продават плътта си за пари. Не означава само хора, които за пари са готови да направят всичко. Не означава само хора, които ходят върху мъжете си и жените си, но означава също, думата прелюбодеец е валидна също и за хора, които идват на църква, молят се пред Бог и извън църква изневеряват на Бог със Сатана. Когато ние идваме на църква вътре и излизаме отвътре вън и вършим волята на дявола, ние ставаме духовно прелюбодейци, изневеряващи на Бог. Разбирате ли ме правилно сега? Защо го казва така по този начин Словото? Защото Христос ще се завърне за неговата невяста, за неговата булка. Той ни вижда като неговата жена, като чиста, непорочна, свята. Той ни вижда като муми, деликатна. Той няма да вземе момиче, която е легнал с някой друг. Иска девствена, както каза пастор Мирослав, миналото богослужение или по-миналите богослужения. Ние можем да бъдем грешни. Ние можем да влезнем в грях. Но не трябва да позволим някой да ни отнеме девствеността пред Бог. Да бъдем девствени пред Бог. Защо?
Когато вземеш девствено момиче в дома си, това знаете ли какво означава? Защо взимат хората моми, девствени, девици? Защото тази девица е опазил своето легло неосквернено. Първо и второ, когато влезе в твоя дом девица, деликатна мома, казва следното, че той само познава един мъж. Друг мъж не е видял, друго момче не е бил с нея. Той познава сина ти и никой друг. Имал е контакт само с един през целия си живот. Затова Бог иска ние да имаме само с Него контакт, с никой друг. Затова казва, не участвай в делата на прелюбодейците. Продължава. Ако видиш крадец тича с него и с прелюбодейците участваш, предаваш устата си на зло и езикът те устройва коварство. В посланието на Яков за езика е казан, че той е кибрид клечка. Клечка кибрид. Една клечка кибрид може да запали цялата гора. Езикът на човека може да запали колелото на живота на човека. Езика на човека може да му служи и за благословение, и за проклятие, и за здраве, и за болест. И затова казва, езикът ти устройва коварство. И продължава. Като седиш, говориш против брат си, говорим ли? Айде да си признаем сега пред Бога. Говорим ли против братята си? Говорим, няма сигурно. Говорим, никой да не се прави на свят. Пасторите да не са правими на святи. Говорим, аз съм по-свят от този пастор. О, аз няма да ида при това. Аз съм по-святия пастор. Аз мога да проповядвам по толкова прекрасно. Като седиш, вика, говориш против брат си. И кои са нашите братя? Не са ли онези, за които ти сядаш в църквата? Не са ли онези, които заедно с тях ти слушаш посланието на благовестието? Не са ли онези, които ти редовно се виждаш и благодариш на Бога и вдигаш ръцете си пред Бога, а всъщност в духа пасторите изневеряват на Бога с сатана? Продават себе си и духът си за пари? Лъмтят за пари? Колко пастори за пари затвориха църквите си и заминаха в чужбини? Оставиха Божият народ? Колко пастори днес не проповядват това Евангелие, което трябва да се проповядва? Пасторите са разпознати за пастори тогава, когато идва Рождество, когато идва Великден. Такива видове пастори са разпознати по този начин като такива, а всъщност през целият си живот те карат живот на дупка, както си искат те. Обаче Бог ви нарича курви, духовни проститутки, духовно проституиращи хора, с дявола, с сатана. И продължава. Когато седиш, казва, говориш против брат си. Говорим ли? Казвам го, питам, пак говорим ли? Не чувам. Говорим ли? Говорим ли, хора? Говорим, без да искаме понякога, влизаме в неща, които не трябва да влизаме. Говорим. Конушуюс, сулеюс, стемеден, белки, стемеден му няпис, ама конушуюс, япизор, правим го. Казва, седиш и говориш против брат си. Засяваш навред клевета против сина на майка си. Днес пасторите трябва да разпознават и да проповядват Божието Слово по този начин. По какъв начин? Трябва да разпознават Божието Слово по този начин.
По какъв начин те трябва да разпознават Божието Слово? Засяваш навред клевета против сина на майка си. Искам да ви задам един въпрос. Засяваш навред клевета против сина на майка си. Коя е нашата майка днес? Точно така. И Божието Слово казва, ако църквата не ми е майка, Исус не може да ми бъде баща. Аз не мога да наричам Исус татко, ако не бъда обучаван в църквата. Бен kilise gelmesem, kilise benim duanesi benim anam olmazsa Rab İsa Mesih benim babam olamaz. Разбирате ли го това нещо? И продължава Божието Слово да казва, и понеже си сторил това, и аз примълчах, и ти си помислил, че съм съвсем подобен на тебе. Някои хора вършат тези грехове, някои пастори говорят по този начин, проповядват неща, които на тях им угодно, онара уйгум бишейлер мазедилер, проповядват Божиите думи, иначе наопаки, и си мислят, че поради това, че Бог мълчи, Господ Бог е станал като тях прелюбодеец, крадец, лъжлив, мошенник, измамник, боклук. Бог боклук ли е? Но днес ние хората го превръщаме на такъв. Особено пасторите го превръщаме на боклук. Дърпаме го там, където той не иска. Не той да ни дърпа там, а ние го дърпаме. Разбирате ли го това нещо? И Божието Слово казва, понеже си сторил това и аз премълчах, и ти си помислил, че съм съвсем подобен на тебе, но аз ще те изоблича и ще изредя всичко това пред очите ти, и така разсъдете за това вие, които забравяте Бога. Освен, че пасторите проповядват лъжи, за това църквата да не бъде твърда, да бъде колебаеща църква и да не може да работи в църквата. Колко пастори поставиха жените си като касиери на църквата и няма духовни съвети в църквите? Колко пастори? Кач пастер, чожоклара пастер япта. Кач пастер карсъна касиер, кой да kilise de. Kaç pastör insanlara vermeye izin kilisede çalışsın. İlahi süresin, dua etsin, ellerini kaldırsın, Rabbin işini görsün. Kaç pastör? На той няма да му дам тази възможност. Не, този няма да проповядва, моя син ще проповядва. Той няма да говори, моя син ще говори. Колко пастора днес го направиха? Ей, пастори, спрете се вече. Да се спрем ние да вършим такива неща. Да се спрем ние да вършим човешки неща. Защото Божиите думи, както са любов, така и са огън пояждащ. И ние не можем да се правим компромис с Божиите думи. Ние не можем да се правим компромис с Божието Слово. Не можем. И Божието Слово казва, ние може да си помислим, че Бог е станал като нас. Но казва, но аз ще те изоблича и ще изреждам всичко това пред очите ти. Бели не сме се изобличава япа Ибзо? Знаете ли как не изобличава той? Я търдиям бизи. Бикере япа изгоня Исусу йобизе. Йобише, Аллах федече. Един път правим, Бог ще прощава. Втори път ще правим, Бог прощава. Трети път ще правим, Бог прощава. И на четвъртия път, като ни плесне един шамар, като ни накара ние да легнем на леглото, и тогава започва изобличението, той да изрежда всичко това пред очите ни. Това направи, това. Излъга този човек, нарани онзи човек. Ти не трябваше да правиш това, ти не трябваше да правиш това. И когато, дуняй са наравили не сме де. Кимина арио. Не замана ариодоюз. Когато усещаме болката, когато усещаме трудността, ние тогава започваме да викаме, Господи, прости ми. Калдри визиятата, дигане от леглото, ние пак продължаваме да се правиме. Знаете ли какво каза Божието Слово? Че заплатата на греха е смърт.
и се умираме в греха, влизаме в дупката. Един пастор така вика: влизаме там, вика, в дупката, тетка Руци вика пръст върху нас и това е. Ни вика с куфари отиваме там, ни с пари отиваме там, с нищо не вървим пред Него. И Божието Слово казва: църквата на Бог трябва да бъде твърда пред Бог, чрез вярата, която получава. Откъде получава ние вяра? От Словото. Словото къде се проповядва, Ханко? В църквата. Ако днес църквата не ти е майка, казвам, Исус не може да ти бъде баща. Сен барама са ли сая баба? Сен ти не можеш да го назовеш по този начин. Защо? Защото преди да започвате да се молите, вие трябва да проучите много правилно и точно дали сте синове, за да го наричате татко. Разбирате ли го? И продължава. И понеже се сторил това, и аз примълчах, и ние си мислим, че той е станал като нас, съвсем подобен на тебе. И така казва: и разсъдете за това вие, които забравяте Бога. Освен, че Бог ни нарича нечестивци, освен, че Бог ни нарича духовно прелюбодейци, но и ни нарича, знаете ли какви? Нарича ни клеветници. И отделно от това ни нарича хора, които сме забравили Бога. Забравил Бога човек не може да мисли за духовните неща. Защото този човек, освен че е забравил Бога, той се е самозабравил. Той сам забравил себе си. Той е забравен от Бога. Забравен. Той не може да бъде благословен такъв човек. Кои могат да бъдат благословени? Кои хора могат да бъдат благословени? Знаете ли? Били не сме на събери кетала, билери смис. Ханко, как можем да бъдем благословени, брат? Как може да получим благословение? Знаеш ли? Точно. Каква е волята на Бог? Знаете ли? Волята на Бог е да бъдем като Бог. Да обичаме като Бог. Да се молим за нашите неприятели и врагове като Бога. И казва: аз ще те изоблича и ще изредя всичко това пред очите ти. Разсъдете за това вие, които сте забравили Бога, да ви разкъса, без да се намери кой да ви избави. Хората, които забравят Бога и често проповядват неща, които не трябва, те, повярвайте ми, че ще бъдат разкъсани от Бога. Разкъсани от Бога и ще бъдат доста сериозно изобличавани. Затова продължавайте да се абонирате в нашия канал и да следвате нашите предавания, служения в името на Исус. Нека Господ да ви благослови.